Добре, да кажа само, че това е маршрут, тогава, когато се наложи да водите туристи, е такъв релаксиращ маршрут. Защо? Защото ние направихме някакво ходене до тук, но до другите обекти, до които отиваме, няма никакво ходене. Въпреки всичко, за лятото е препоръчителен, защото в повечето места ние сме в сянка, жегата не е проблем за туристите и когато са отседнали в хотелите около Кърджали, това е възможност 4-5 часа те да разнообразят и да видят 3 красиви обекта. Всъщност ние ги подреждаме по следния начин. Това е, не че не е красиво това място, което ще видим, върху което ще беседваме, но другите две са по-впечатляващи за хората, които идват тук. Като Дяволския мост ще ни впечатли повече, отколкото Орлови скали, а меандъра на река Арда, то е вау за всички туристи, които са отишли там. Тоест прекрасно място, където един маршрут може да завърши. Иначе ние сме в местността Орлови скали и нас ни интересуват повече тези ниши, които се виждат тук в самата скала. Българската наука дълги години не беше категорична как трябва да си обясняваме тези ниши, за какво точно са служили те. Едни историци и археолози считаха, че те са свързани с металургичната промишленост, други считат, че това са ниши, които са свързани с израстването в статута на тракийското общество. Когато едно момче трябва да докаже, че е станало мъж и да оформи своята ниша високо в скалата, за да покаже някакви способности. Все по-налагащата се хипотеза обаче е, че тези ниши са свързани с тракийския погребален обряд, защото траките, освен различните видове трупополагане, практикуват и трупоизгаряне. Прахта на мъртвите се слага в урни и се погребва високо в скалите, защото вие добре знаете, по история сте учили, че за траките и за много древни народи слънцето е божество. Идеята е с прахта на мъртвия да бъде положена възможно по-близо до слънцето и така по някакъв начин той да бъде докоснат от божествената слънчева светлина. Тази хипотеза, пак казвам, е най-налагащата се в момента, защото вече има такива ниши открити в страната, в които вътре има такива открити урни, което допълнително е доказателство, че най-вероятно те са свързани с тракийския погребален обряд. Другото, което ги прави интересни и култови, е, че тези ниши винаги се намират в околността на някое голямо светилище. Дали ще бъде пещера отровата, която по пряка линия не е далече от тук, дали ще бъде Перперикон, дали ще бъде Татул, т.е. задължително около тях има някакво голямо светилище, което допълнително потвърждава, че те имат някакъв ритуален характер и се появяват на места, които не са случайни. В източните Родопи най-вече се срещат тези ниши, като в този момент има открити над 1200 такива. И на Перперикон, като отидем още веднъж ще ги покажем, и на Татул се опитахме да ги покажем, но това е едно от най-известните места, които ни ги показват в тяхната цялост. Един култов камък, който хората са превърнали в свое светилище. Други такива подобни има. Аз в буса казах, че ние ще отидем до Монек и до Лисиците, след това до Отробата, но може би още един маршрут ще поискаме да направим и това е до Шейтан дере. Там ще видим една цяла местност, която е буквално надупчена с такива ниши. Там е светилището Кован Кая, което не е много по-различно от това, но не е толкова известно колкото Орлови скали. Ние сега с вас ще си направим тук снимките. Иначе не е атрактивно за туриста, но да знаете, тук има различни оформени кръгове, по тях има слабо личащи улии. Най-вероятно говорим за този камък, който също е бил някаква ритуална площадка за траките. Тоест, преди да бъде извършен ритуала по погребването или с нещо друго е свързано, но при всички случаи това е ритуална площадка, която траките в миналото са използвали. Готови сме.